надежди. Мини мама, хорошего сына, твой сын не такой, как был вчера. Меня засосала опасная трясина, и жизнь моя вечная игра. Име? Адриана. Години? Ох, скоро ще навърша 43 през април. Семейно положение? Свободна. Като волна птица. Пол? Жена. От колко години? От 15. Не жди, мини мама, хорошего сына, твой сын не такой, как был вчера. Честит 8 март! Честито на всички, които са жени, на другите, които се чувстват жени, че и на тези, които мечтаят да бъдат жени. В следващия един час ще видите един човек, едно същество, което отказа интервюта на всички други медии последните години. Висши сили му подсказаха, че трябва да говори само пред нашата камера. И този човек говори така добре, че аз няма нужда да се намесвам. Мястото е Родозем, държавата е България, полът е женски. И как се чувстваш сега? Дебела. А, дебела. Ами добре се чувствам. Имаше така възможност, да кажем, да съм с 300 кила по-малко, ама не мога, защото като ще умирам от глад няма да ли. Ти помниш ли, като беше мъж, като беше Андрей? Как да не помня ли, ако шика? И какво си спомниш от тогава? Ами тя е младо, тя е колко. Чакай малко да си поговоря с бабата. Какво казваш, бабо? Викам много хубаво, много да те убие кралата. Викам много хубаво беше момче, бе. Беше хубаво момче? Беше. Ти какъв мъж беше едно време? Беше ли свестен, стабилен, такъв, който може да се влюби всяко момиче? Ами, те се влюбваха по принципи и момичета и жени, обаче бяха разочаровани после, пък и аз не съм проявяла интерес особен към тях. Чакай да, ти си имал съпруга, имала си съпруга и имаш ли дъщеря? Имах, защото тогава беше друго време и така на тези неща не се гледаше така, както сега в момента се гледа. И аз се опитах да бъда като другите, обаче не успях, защото жена не може да направиш мъж каквото и ще е. То душевността определя. Всъщност, душевността е първична, материята трябва да е вторична, би трябвало така да е. За нея какво ще ми разкажеш? Ами тя е хубава жена. Тя тижа. Хубава жена? Какво? Разкажи ми какъв мъж беше и след това оня дълъг разказ как ти се случи на тебе всичко. Ами... как да ти кажа? Беше ли? Странен човек, странен мъж съм била, защото... мухляв такъв. Мухляв? Да. Смутаняк? Смутаняк. Защо? Ми защо? Защото... не знам. Жена ти как те взе, като си бил смутаняк? Най-ми... бях кротко същество, по-кротко от нея. Тя беше воинствена натура. Но после нещата се промениха. След операцията все едно, че ми бръкнаха в мозъка и аз като че ли почнах да я дублирам. Да се държиш като нея? Може би пак Господ да е решил да я постави 5 години в полезрението ми, за да се науча какъв тип жена трябва да бъда. Те са избрали борбен тип жена. Ти си значи, се възхищавал, защото си бил смутаняк и ти се възхищавал на жена си, която знам, е била може би. Свестна. След това аз почнах да се държа едва ли не като нея, макар че малко по-меко. Така съм борбена натура. Сега дръзка и заедлива. Ами, не сме неприятелки, но нямаме контакти, но сега аз съм крокодил същи. Роден да бъде мъж, ходил в казармата като редник Миронов, създал семейство Миронови, женен с дете, има дъщеря. И един ден този мъж се превърнал в жена. Сигурно този ден е бил прекрасен ден, може би е бил перфектен ден. Това е филм за първата смяна на пола в България. Напънът на демокрацията, изразен в липсата на пенис и образуването на чисто нова, макар и безплодна вагина. Каква метафора сме съчинили, ще видите след рекламите в проекта на Мария Йотова и Надя Теодосиева.
Не жди, мини мама, хорошего сына. Твой сын не такой, как был вчера. Меня засосала опасная трясина, и жизнь моя вечная игра. Кажи ми, какво работиш ти сега? С какво се занимаваш? Как протичат дните ти? Ами, аз съм магесница. Магесница? Да, магесница, защото звучи по-магесно от магиосница. Правиш ли магия, истина? Ами, честно? Правя магии. Правя магии за добро, за късмет, амулетчета, разни такива. За любов? Такива. Сега казват, че любовта е бяла магия. Не съм съгласна да е бяла магия. Ти ще принудиш някой да те обича, да те харесва. Ми то си е нарушаване на свободната воля на човек. Значи това за мен е черна магия. Е, не, че не съм правила, в младостта съм правила такива други неща. Други щуроти правила и знам, но не го оправдавам. Идва момент, когато ако направиш черна магия или зло на някой, то се връща върху главата ти. Един мъж, един българин, се превърнал в една българка. Андрей станал Андриана, редник Миронов се превърнал в сестричка. Това е първият мъж в България, а може би и на Балканите, който си прави операция на пола и се превръща в госпожа. Нямам никакво намерение да коментирам това, което ще видите. Андриана е магесница и прави магии, освен че си е сменила пола, прави и магии. А знаете, за магесниците и гледариците, на Балканите трябва да се говори или добро, или нищо, трябва да се внимава с тях. Само едно ще ви кажа преди да започне същността на филма. Бог да прости пениса, добър пенис беше, каквото и да си говори. Ще го разберете сами. Айде да започнем от начало тази дълга история, искаш ли? Ами... Ти си на колко години и усещаш, че всъщност това тяло не се чувстваш много добре в него и предпочиташ да е женско? Рано. Към пубертета, вероятно. Трябва да е било. Просто усетих, че харесвам повече другия пол. Харесваш и момичетата? И... Аз тогава бях момче, да, значи тогава обратно... Тогава беше момче, значи си харесва... Да, добре, обаче не реши ли, че просто... Смисъл, че харесвах мъже. Да, харесвал си мъже. Да. Не реши ли, че си просто гей и с това да се приключи? Сега, мен не ме устройваше това, просто да имам контакт. Аз исках душевна връзка, разбираш ли? Ето това е разликата между хомосексуалистите и между транссексуалните. Значи, те търсят душевната връзка, не толкова с физическия контакт. Женската изява да изглежда като жена, да се гримира като жена. Мен не ми е толкова за контакта, самия контакт. Аз не намирам особено очарование в самия контакт. За сексуален контакт ли говори? Да. За мен е по-важна изявата, положението в обществото. Ти да изглеждаш като жена. Да се чувстваш като жена, да изглеждаш като жена, да си жена. Ти тогава спеше ли с мъже? Че то... Еми, имала съм контакти. И как беше? Ми как да ти кажа? Убаво. Убаво? Да. Ама такова смисъл, тебе пак не ти задоволяваше онова желание да бъдеш жена и така нататък. Значи пак ама нещо не е. Ама мен не е било само заради самия контакт. Да. Аз ако беше само заради самия контакт, ми то контакта можеш се намира. Можеш да си правиш секс. Ми с да, мъже, какъв но, е проблем. Не се стига сега до това. Но не беше там. Идеята беше да бъде като в романите, че аз бях така сантиментална натура. Много сантиментална и така. Как реши ти, че искаш да се ожениш при положение, че ти искаш да си жена? Ми не знам, бе, съдба, Божия работа. Ма влюбихте ли се или ти се ожени само за да замаскираш положението? Може би това да е било идеята, сякаш. А тя знаеш ли? Не знам, сигурно съм искала да се променя, да бъда като всички, ама то не съм била като всички. То... Тя знаеш ли? Жена? Не, тя доста по-късно разбра. Как си я излагал и нея? Детето после се ражда? Да. И... И после нещата изведнъж рухна. Майката на Адриан. Да. Как се казвате? Минка. Минка, вие нямахте ли син преди време? Има, да. И къде отиде той? Щерка. Ето. Убавица. Ето го. Как така, смисъл, как го приехте вие това? Е, в началото не беше лесно. Особено на жена, много трудно приема. Страда ли така дълго?
Ами, страдаме, но постепенно свикнаме. Разкажи ми за операцията. Как ти си в казармата, прочиташ, че в Мадрид някой си е направил операция и искаш и ти. Обаче после се жениш, после започваш да живееш, такъв нормален живот. Ами как стана? По едно стечение на обстоятелствата попаднах в Ардино. А ти не си от тук, така ли? Не, ами аз съм от тук, но не съм от Ардино. Но попаднах в Ардино. Съдбата така е решила. Съвсем случайно се срещна и се запозна с доктор Персински. Човека, който ти е направил операция. Да. И той пък чул, че аз искам да стана жена. А ти вече обявяваш наляво надясно, че искаш да си жена? Ми, като че ли спря да се крие вече. И той... Жена ти как го прие? Тежко. Не мисля, че беше очарована от факта. Детето ти на колко беше тогава? Тогава... преди 15 години, тя сега е на 20, значи. Тя била 5 мъничка, да. Не е разбирала какво става. Ами не, не. Добре, срещаш доктор Персерски и да. Се разбирате какво? Ами да ти кажа, той тогава може да е бил на някоя чашка, защото в един момент заяви, че той ще ме промени, чух, че искаш да стане жена. Добре, аз ще направя жена. После минаха няколко дена, не знам, като че ли аз ли несериозно го възприех в един момент и не се чухме, но като... Абе аз ми дойде така, изведнъж ми усени идеята, чакай да му се обадя на доктора, да видя държи ли на думата. Обадих му се. След това почнахме така да контактуваме. Познавах и други лекари от там. Някакси между контактите това желание мое се затвърди, но то като че ли всичко беше нахъсано и като че ли предизвикано. Говореше се за това, но някак отлага се нещата. Доктора нищо не предприемаше, само някакви обещания имаше тогава. Само че се появи Александра Калоянова от нощен труд. Журналистка. Да. Значи, Александра първа писа за мене, че искам да стана жена. Оттам всички медии подеха нещата, макар че тогава имаше Михаил от Варна, който твърдеше, че той ще е първата жена в България направена. Нали, имаше ли състезание, дали да си ти или Михаил? Ами аз обявих, че аз ще съм първата и то така и стана. Ами, да. Имаше състезание, аз се оказах по-напорист. И стана така, че след Александра се появи Снежана Атанасова с избора. Не ми разказва имена. След това се появяват всички журналисти. Всички и журналисти. И ти ставаш звезда. И те изтръгнаха обещание от доктор Персински, че той ще направи. Те вероятно търся някаква сензация, но накараха доктора да обещае, че на 18 май ще направи операция и го обявиха в прес. 18 май коя година? 92-а. Доктор Персерски, нали така? Да. От болницата в Ардино. Първият човек в България, който е направил операция за смяна на пол. 92-а година. 93-та. Датата? Датата не мога да се спомня. В този момент ти си на колко години? На 28. Все още женен. Ех, не живеем заедно това. Вече сте се разделили. Да. И така, доктор обеща, то да дадеш обещание в пресата, все едно да се закалнеш пред Бога, че ще го направиш. И нямаше как нямаше да го направи, да просто нямаше как. И след това се тръгна да се изваждат някакви документи, психиатрични експертизи, подписи, имаше дълга процедура. Трудно ли беше това с документите? Много. Много трудно беше, истерии разни, имаше не знам си какви... Какви документи ти искаха, че... Ами първо развод, после съгласие от родители, после от съгласие родители. От съпругата тогава. След това психиатрична експертиза да се постави диагноза транссексуалност и да се препоръча оперативно лечение, да, което стана пак малко трудно. Съдействаха ни журналистите.
тогава. И просто една вълна се създаде такава, една кампания. То беше много бурна кампания. Всички искаха да те направят жена. И всички искаха вече да ме направят жена. Добре, ти как взе тия съгласие от жената и от родителите? С родителите май било по-трудно, отколкото с жена. Ти си трябвало ти да подпишеш един документ. Да, ходих, подписах заедно с снахата. Как твоят син тогавашен те накара да подпишеш този документ, ами, така че да имаш вече дъщеря? Като идва или плаче и иска, аз какво да правя? Пациента трябва да подпише една декларация, нали? И да бъде... Че е съгласен. Че е съгласен за извършване на тази операция и че няма да търси, нали? Да ви осъди някой ден за това, че примерно може да реши, че иска пак да е жена, т.е. пак да е мъж. И други документи са издадени преди това, от психиатри са освидетелствали пациента, нали, че не е психично болен, че действително има такова заболяване, което се казва транссексуален. Жена облечена в мъжка кожа и обратните случаи има. А самата операция как мина? На същата дата, определено от вестниците? А то беше много, много интересно самото начало. Значи, аз се прибирам от Смолен, където беше направена психиатричната експертиза и 2 часа след това трябваше да бъде направена операцията. Значи, двора на болницата беше пълен с журналисти. Операцията в Ардино? То беше, все едно имаше панаир, не мога да ти кажа какво. Ама в Ардино ли се случва? В Ардино, да. В Ардино, в районната болница в Ардино. Е, защо не я направихте в София така сложна операция, до сега не е правена? Защото доктор Персенски от Ардино, там му беше операционната, там реши. Той какъв доктор беше? И знаеш ли, аз смятам, че може да отидеш в Париж на операция и да се издъни доктора, ако нямаш късмет да ти бъде направена добре и успешно тази операция. В момента в същата операционна ли сме, в която се е направила тази да, операция? Да, същата операционна с намален състав от екипа, нали? В тази зала в този ден е било пълно с хора и журналисти. Значи в тази зала бяха операционния екип. Uh-huh. Операционния екип и ваши колеги журналисти. Голям интерес е предизвикало тогава тази операция? Много голям интерес, понеже не мога да ви кажа дали се правим такива операции в България, нали? Но някой... Добре, кой прави през 93-та година операция за смяна на пол в болницата в Ардино? Всички колеги подготвени, нали, могат да извършат тази операция в България и в момента предполагам, че рутинно се работи в пластичните хирургии, нали. И няма значение коя е болницата, така ли? Значи няма значение коя е болницата, има значение кой е специалист работи в болницата. Нали. Вие какъв точно... Аз съм завършил въздушно-чернодробна хирургия. Между другото, той може би е имал някакви екстрасенски заложби, защото преди време той сподели, че казал пред със студенти, ще видите след време, всички ще ме четете по вестниците и ще ме видите по телевизията. И той е изкушен от той известно. Може би е имал и той някакви предчувствия. Плюс това, кога беше споделил с моя братовчетка, че имал чувство, че нещо му движи ръцете, след това му се зачервиха очите, все едно, че някакви светлини срещу него е имало. Вие защо се захванахте тогава с това? Значи, аз просто исках да помогна на пациента. Пациента имаше силно желание да се извърши тази операция, нали, не само желание, и необходимост да се направи тази операция, защото имаше доста суицидни опити, нали, за живота си. Тя сега и той тогава е пропуснал да ни каже тези елементи. Пропуснали за опитите за самоубийство, да. Значи, дълго бях така молен от пациентката, нали, да се извърши тази операция. Разкажи ми за операцията. Как точно се прави такава операция? Какво ти махат, какво ти слага? Тук малко така вече технически и медицински. То това доктор Персински вероятно по-добре може да ви го обясни. Но самата операция в 2 етапа минава, макар че в интернет се беше изцепил един доктор с
Софийски някакво светило, май има и клиника, че е минала на един етап моята операция и че тогава съм била на 38 години, като са ме направили. Напротив, бях на 28 години и се направи на два етапа. Ами, първото е премахване на органите, втори етап е неовагина, извайване на влагалище. Чакай, сега премахване, всичко ли ти махат? Ми да, да. Разкажете ми как точно се прави такава операция. Тази операция, нали, казвам, се прави на два етапа. Някъде в някои клиники се извършва и на един етап, нали? Какво правите първо? Значи първо подготовка, подготовка за самата пластика. Да, как се прави тази подготовка? Това са специфични такива неща, нали? Ама точно това искаме да разберем. Значи, изграждане, подготовка и изграждане на тъкани, собствени тъкани. Как ги подготвяте тези тъкани? С оперативно лечение, просто с операция. И къде го оставят? Смисъл, знаеш ли къде ти е в момента да. Мъжката виждала гордост? Ами, в бурканче. А, къде е това бурканче? Аз казах да го изхвърлят на кучетата, че повече няма да ми трябва. А тук, къде е това бурканче? Ами няма го, може да са ме послушали, са го изхвърлили на кучета. Ама иначе е стояло в бурканче в болницата ли? Да. Верно ли? Да, бе, да. Адриана каза, че доста дълго време е стояло в бурканче, а нещото, което сте отрязали. Така ли? Имаше нещо такова, да. Къде е това бурканче сега? Няма го бурканчето вече. Къде е? Погреба да е бурканчето. Добре, разкажете ми, като го отрязахте, какво направихте с него? Значи, това във формалин беше консервирано за известно време, но след това вече приключи. Колко време стоя във формалин? Някъде около 2-3 дни. Втората част? Втората част е извайване на влагалище. Извайване? Коя дума използваш? Това е изкуство. Как изваяха твоето? Еми, то се прави от скротума, се бута навътре. Къде се прикрепиш там? Питайте доктора. Добре. Абе, получава се. Аз ще ви кажа как си го представим и вие ще ми кажете дали е така, защото явно не искате да говорите. Режете, отрязвате пениса и с външната част на кожата му правите вътрешната част на вагината, така ли? Няколко са методиките. Разкажете ми как го направихте, значи, вие. Това си е мой патент, нали, който не мога да ви го публикувам. Тоест, не съм го публикувал още и разбира се, трябва да си го запазвам за себе си. Аз просто ви казвам етапите на операцията и така. По принцип не се прави така операцията, това сте го измислил вие, така ли? Това е комбиниран метод, нали, който за първи път се прилага и в света. Избрали си колко дълбоко и колко широко да бъде? Ето, не може това вече да бъде по желание. Колкото ти го направят? Слагат ти една топка бинт, пъхат в тебе, за да може да се оформи. Гадно така. Значи слагат ти един бинт, който е оформен така да ти разпъва влагалището. Имаше ли разговор колко дълбоко да бъде, колко широко да бъде, как да изглежда или вие преценихте? Значи нормално едно влагалище, нормално, физиологично да кажем, от 12 до 14 см. Това е при всички жени. И вие го направихте толкова? Да, то. Този бинт стои много време. Колко време стои? Ми, 15 дена ли беше, не помня съвсем точно. Ми гадно, защото разни секрети попиват, почва да гнои, мирише гадно, противно е. Това, което аз съм направил, след това е проверено от комисия, нали, колеги, акушерки, гинеколози и така нататък. Някъде около 12 до 14 см вагина, което е напълно достатъчно. Нали. Оформя се чуканче, оформя се абсолютно всичко. Чуканче? Окосмяване, тип женски и така нататък. Чуканче, казахте. Чуканче се оформи на уретрата, което се имплантира в вагината. Значи технологията е сложна, да ви обясня за тази операция. А защо до сега не сте го публикували? Минали са толкова години? Значи имахме доста, след операцията, доста проблеми, ангажименти. Аз бях афектиран от това, нали, че
не получих съответното разбиране от мои колеги и така нататък. В кой момент вече ти разбираш какво се е случило? Още на другия ден. Аз всъщност не знаех, че са ме оперирали, защото вечерта, значи стана скандал в операционната. Някой се обади, не се позволяваше операцията. Помня... Как не се позволяваше? Кой не я позволяваше? Ами, почнаха да се мешат всякакви лекари. Какви? По телевизията се обаждаха, спрете тази операция, не знам какво можело да стане. Ами някакви зависници, които сега не мога да допуснат да си заяви доктор Персенски. Де да знам какво е било. Политици обаждаха ли се тогава? Не политици, някакъв лекар, ама с виш сан, така. Министерство на здравеопазването? Да. Между другото, тогава не си спомням кой беше министър на здравеопазването, но си беше оставил телефона отворен. Ако има беше нещо, решил да не се намесва. Случая. Колко... Да, явно така. Демократично през... Да, да, явно е имало демократични хора тогава. Пък защо да ми се бъркат? Но имаше един човек, който се бъркаше, но доцент Томов ли беше някакъв, не мога да си спомня кой. Аз започнах да се карам, както бях легнала на операционната, изтръгнах там, дето е вързана. Дето са вързани ръцете на масата, изтръгнах онзи там механизъм, дето държи ръката. Ти си силна все пак. Да, когато ми каза, че вероятно операцията се отложи с една седмица и после нищо не помня, те са ме приспали и са направили операцията. И като се събудих, аз не знаех, че всичко е минало. И гледам на главата, докторите се събрали глава до глава. И вика ми, какво? Нищо не направихте. И доктор Персенски вика, как бе, Адрианче, погледни надолу. И като погледнах надолу и видях кървави хавли върху мене, бинтове хавли и не знам какво, то бях като бронирана просто. И тогава вече знаех, че всичко е постигнато, че като ми дойде настроение, хубаво ми беше, макар че беше много студено. Печка имаше електрическа допълнителна в стаята, но на мен беше студено тогава. То е било май месец, явно трябвало да бъде топ. Помня, че грейки ми сложи, че ме завиха с вълнени одеяла, че спаха вечерта 3-4 сестри до мен, санитарки на другото легло, цялата стая беше пълна. И заспах след това. Полерия от всяка. Да, но бях щастлив, душата си много щастлив, защото постигна всичко. В кой момент ти си я видя? Няма да я наричаме по никакъв начин. Ето наричаш онова, дето му е по-грозно името, пък си... А ти така смяташ, да. Че му е по-грозно името. Да, но как? И видя, че тя всъщност е такава, каквато винаги си искала. В кой момент? Еми, виж сега, то в началото всичко изглежда подпухнало след операцията. Някакси... Грозно. Да, обаче мина време. Колко мина време? Около 20 дена, 25 дена. Всичко взе да изглежда друго иначе. Нормално. Еми, бях удовлетворена, радвах се, че така. Това, което вие сте изваял, прилича ли на всяка друга... Абсолютно. Аз ви казвам, че... На външен вид не се отличава. Абсолютно. Вие, Адриана, не можехте да я познаете. След втората операция тя си е жена, абсолютно жена. Тя обаче може ли да има същата чувствителност и да изпитва същите неща с тази вагина, която вие сте и направил? Да. Да. След рекламите ще видите ексклузивен материал, в който с подробности ще ви стане ясно какво може да правите с новата си вагина, след като сте си премахнали пениса. Примерно, може да помечтаете, може да се почувствате добре, може да си купите сутиен, може да сготвите нещо вкусно или да се порижете за кожата си. И един въпрос, който според мен остана без отговор. След като човек си махне пениса и се здобие с вагина, дали това няма да му докара целулит? Отговорите след малко. Милион, милион, милион алых роз. Не жди мини мама хорошего сына. Твой сын не такой, как был вчера. Меня засосала опасная трясина и жизнь моя вечная игра. Снимали сме и други такива обекти. Преди време си спомням, един пич си беше направил първата операция. Първата операция е за премахване на пенис. Онова с ножиците. След това същия човек е трябвало да почне да взима хормони, за да му растат цици и да продължи с оформяне на влагалището. Те са няколко операции.
Този младеж се беше доста прецакал, защото вече бяха започнали да му растат циците, но спонсорите му се бяха изметнали и момчето без пенис нямаше пари да продължи. Без пенис седеше, но и без вагина ходеше. Седеше тъжно и хермафродитно това момче и плачеше, че е заседнало точно под нагата, и нито е мъж, нито е жена. Винаги се оказва, че има проблем с спонсорите, каквото и да правим. И сега ми разкажи за първия път, в който ти прави секс като жена. Дали да разкажа? Разкажи. Ами беше... Чакай да видим къде беше това. Във Велико Търново. Прекрасен град, идеален за първи път. Да, да. Във Велико Търново. И кой? Много е важно кой човек. Аз името му естествено няма да кажа. Няма да му кажеш, ама все пак кажи какъв е горе-долу. Подполковник. А така, от запаса. Не от запаса. Истински подполковник. От полицията. Той знаеш ли, че ти преди така? Знаеше много добре. Той заради мен идваше на моето шоу. И какво? Той идваше там, той те харесваше, ти го харесваше и секса... Е, трябваше да се пробвам, да видя... Ти обясни ли му, аз до сега не ми се е случило така, така. Той знаеше ли или не? Той си знаеш. И как беше? Добре, внимателен, много ми беше. Ти... С това нещо, което доктор Персенски ти е извайл, както казваш, ти можеш ли да усещаш... нещата по този начин, както другите жени? Понякога да, понякога не. Зависи от мотивацията. Като как чувстваш човека, дали имаш така чувства към него, доколко са силни чувствата. Понякога може да е добре, друг път не съвсем. Зависи. Ама нещата май са в главата ти, защото ти иначе няма как да усещаш. Ме той при другите жени е така. Зависи от нагласата. Понякога е добре, понякога не съвсем. Няма жена, която винаги да е приятна. Чисто технически, както вие чувствате, нали? Така и тя. Така и тя. Айде бе. Да. Вие не ли попитате? Ми попитах, ама исках да попитам вас как точно се е случило това. Тя какво ви каза? Тя каза да. Вярно. Как сте го направил това? Значи, това са въпросите, на които трябва колегите, нали, да си помислят как може да стане и така нататък. Вие не искате казах... да отговорите, защото не сте го написал още в научно списание. Защото, да, не съм го написал още. А нямаше такава чувствителност? Имаше си била чувствителност. Аз ще ви кажа, че една жена, която е направена хистеректомия, нали, остава влагалище. Нищо хистеректомия? Друго. Тотална хистеректомия е направена. Премахване на матката, премахване на яйчници, на тръби, по различни поводи, нали, заболяване. Тази жена не чувства ли абсолютно всичко, както останалите жени? Не чувства, но матката няма отношение към другите. Именно, неща. Значи, ето, аз затова ви дадах този пример, да разберете, че Адриана няма матка, нали? Но има всички външни полови... органи. Да, но те вършат ли работа като... Вършат. А ти сега не можеш да... не винаги имаш оргазъм? Ами... Или никога? Имала съм, но то не е нормално да е винаги. Просто не мога да го приема за нормално. Нормален оргазъм може ли да се изпита с тази вагина, може, която ти е направил доктора? Може, да. Може. И ти стана една щастлива жена. Щастлива съм. Мъжете пък могат ли да усетят, че нещо... е по-различно. Значи в последствие тъканите почти физиологично достигат женското влагалище. Почти. И вече знаете, има кремове най-различни и така нататък, които могат да се използват. И въобще, ако не се познавате с пациента, може нищо да не разберете. След полковника ти започваш да харесваш мъже в униформа. Да. С много мъже ли си спала? Въпрос, на който аз няма да отговоря и никой от приятелките ми по телевизора също. Ами, то и аз не искам да отговоря, ама сега какво да ви правя? Ами, как да ти кажа? Не пък чак толкова. Сколко? Нормално. Горе-долу. Е, не съм си ги записала на тефтерче. Е, кога съм била по-млада, съм имала така доста контакти, ама сега... Не ми е нито времето, нито пък... Знаеш ли, някак неподходящо е за
почти 43 годишна жена с моите габарити да пърха като пеперо да и да говори за любов. Колко от мъжете, с които си била, не знаят, че ти си била Андрей, нали? Андрей. Значи... един или двама да са били. Аз не съм знаела дали те знаят, не е ставало на въпрос. Е, те не са ли усетили нещо странно, особено, да не кажа нередно? Особено. По-мъжкът му причерни пред очите, какво може да се. Абе, инсценирал ли си оргазм? Случвало се. Е, защо? Е, че всяко жена го прави. Хайде, молите, за да си задържиш някой, понякога не винаги те весело и приятно. А тия мъже, хетеросексуални мъже ли бяха? Ма разбира се, няма си лягам с гейове. Аз за какво съм се променила и съм станала жена, ако... Аз не харесвам такива връзки. Е, имам познати такива, познавам дето, нямам нищо против тях, контактувам си. Нали, те си са избрали този начин на живот, то си е тяхна работа, но пък като за контакти не мисля. Плюс това, аз съм жена, те какво ще търсят жена, те си харесват мъже. Гърдите после? Гърдите много инжекции изядоха, за да станат хубави. Значи аз имам нормален бюст. Ти без... не носиш сутиен сега, нали? Да. Така ли си ходиш без сутиен? Не обичам сутиен. Значи без силикон, но нормално добре изглеждащи гърди. Даже когато бях на експертиза в Пловдив, един от гинеколозите ме докосна отстрани и казва, това силикон ли? И аз казвам, не, нямам силикон. Пипна пак и вика, колеги, няма силикон. Бяха очудени, че просто има бюст без силикон. Значи, ма си блъскала здраво, да, хормони? Хормони съм слагала и ги слагах. Слагах ги до късно, може би до 33-та ми година, до 32-та съм слагала. 5 години хормон. След операция? Да, 5 години горе-долу. И какво забелязвам, че в момента, в който спрях да ги слагам, нали, аз ги слагах за... хубава коса, за хубава кожа, за бюст, хубав. Но после нямаше нужда от тях. Но като че ли в момента, в който ги спрях, позагуби желание за интимен контакт. Верно? Да. Но пък мен това ми устройва. То пък това какво е голяма работа. Хайде, молите се. Разбрахме се за гърдите, хормоните, сега в брадата обаче. Расте ли ти още брада? Ами... епилация. Скубаш като луд. Ама епилация... слагаш малко грим. Така да с как? Да, с пинсет. С пинсета? Ами да, гадно. Леле, ти имаш ли много брада? Ами тогава има, но сега не ми е особен проблем чак по толкова. Колко години ти трябваха да приемеш, че сина ти е станал дъщеря? Ами... аз я обичам и каквато и да е те... дали ще е мъж или жена. Сино. Мамичка си е мамичка. А Ташкото? Той е по-трудно. По-трудно? С агитация, не знам какво. И той. И той реши, че ще има дъщеря. И в артно след операцията. Ходихме и се взехме правото. Майка и баща и какво казаха, като си направи тя операцията? Недоволствах. Недоволстваха? Баща, дядото, особено за дядото, те починат, дядото, бабата починат и те недоволстваха. Ама се приема, няма на къде да си. А? Като излезна тя от Тардин, от болницата, да, и ти като я видя, какво си помисли? Ами, мъжа ми, него, той в началото даже така налиташе и да я пие, не знам какво, но... Але, ма после се оправиха нещата. След това се оправи. Ама вие сте отишли все пак в болницата да си я видите? Да, аз нали, благодарение на мене. Първо аз го приех най-добре от всички, след това другите те постоянно му обвиняват, защото са, нали, съгласих на това нещо. Даже комшиите по-трудно прие, отколкото ние. Така. Но те свикна вече. Но всички сега изобщо не им прави впечатление, че е било някога нещо. Даже, може би, са забравили. Беше мъж преди? Да. И какво стана после? Ми сега жена е какво? И ти как го приемаш това? Като нормално си какво? За времето. В селото какво се коментираше като стана тя жена? Коментираше всичко. Защо, как, за какво? Ма минали ви от тогава? Вече не ви е интересно? Вече не е интересно, вече нищо. Ей, сега във Велико Търно има
един от Англия дошъл е офицер, военен бил и той е станал жена, живее човека, нормално си. В селото се приема вече абсолютно нормално, никой не... Рядко някой да спомене за нещо. Нормално викаш, а? Никой нищо не съм направила. Хайде сега, молите се. Сядаш ли тук да пиеш с момчетата по една бира? Не. Не. Аз съм много примерна, не пия, не пуша. Не подхожда на една дама в кръчмата, да, нали? Не беше ли малко нечестно обаче към дъщеря ти и към... Айде, жена ти няма значение, хората се наранняват. Бившата, обаче... не, да. Извинявай. Бившата. Обаче детето, дъщеря ти... Сигурно, че не е било много честно, но те уверявам, че тя е израснала клещава, хубава девойка с огромно самочувствие, дето просто по никакъв начин не изглежда нито неправдана, нито ощетена, добре облечена, хубаво гримирана, нахъсана такава. Разказва ли? С буен нрав и див характер. Разказва ли кой е баща й? Или го пази в тайна? За това не съм я питала, не ми е хрумнало, но не вярвам да би тъпан във всеки случай. Ако го пази тайна на тебе, ще ти е неприятно ли? Ами виж сега, то няма как. Те тук го знаят, но тя не го крие. Идва ми на посещение тук вкъщи на гости. Да, ама тя не живее тук, нали? А и тя в момента учи. Просто не е тук в момента. Иначе като е тук, много често ме посещава. И сега добре, после какво ти казва? Ако иска да казва, ако иска, не, няма значение. Здрасти, тата или здрасти, мамо? Какво ти казва? Здрасти, Адриана. Тя се обръща така към мен, Адриана. Ами тя е вече голяма. Внучката като дойде, какво ви пита? Къде е татко или къде е майка или какво? Адриана, Ани. Обичате ли се или те мрази малко заради това, което си причини? Сега ние дълго време нямаме контакт. Имаме го от 3 години този контакт. Ти ли я потърси или тя търси? Тя ме потърси. Ти като майка ли се държиш нея или като баща? По-скоро като приятелка. Ние, нашият екип, сме модерни хора. Ние уважаваме мнението и решението на Андриана и благодарим за това, което разказа пред нас. Лично мен обаче едно нещо много ме притеснява напоследък, нещо, което може би няма връзка с днешния филм. Ще ви го кажа, каквото и да снимаме тия дни в България, никой човек няма нищо против случката около него. Дори да изгори влак, дори да си организираш вагина, дори да умрат деца, българите коментират това само по три начина. Първи начин. Нямам мнение по въпрос. Втори начин. Не мога да променя нищо. Какво да направя аз? Кой съм аз? И третият начин е, има си отговорни органи, те да се изкажат по случая. В случая с Андриана разбрахте, отговорният орган е отрязан, както в повече случаи у нас. Но това, което вече наистина ме побърква. Каквото и да се случи в България, никой няма нищо против. Това не е нормално. Някой се превръща в жена и всички му ръкопляскат. Това не е сериозно. Липсва ни поне, във филма липсва поне един мунчо, който да не е съгласен с това смешно и задължително робство на съгласните хора, съгласни с всичко, което става покрай нас. Редник Миронов от Родозем се е превърнал в госпожа Миронова и никой няма нищо против. Айде бе, от кога цървулите ни са толкова толерантни към всичко и всички? Включително и към смъртта покрай нас, включително сме толерантни и към пениса в бурканче, и към неясните неща, с които живеем непрекъснато. Това се получава във всеки наш филм. Никой няма мнение. Страната на безмнениените хора. И разбира се, страната на оперираните отговорни органи. Утре представете си, да се опитаме да завършим весело, защото друго не ни остава. Представете си, имам среща на моя войнишки набор. Ние бяхме батареята 36 човека и аз утре абсолютно не знам кой ще дойде на тази среща. Да няма да дойде някоя госпожа и да каже, аз съм бе. Аз съм, не помниш ли, Редник Шопов от Пазарджик, он е с голямата патка. Честно казано, и ние вече не знаем какво да очакваме и честно казано, не знаем какво да мислим. Честит 8 март! Нижди, мини мама, хорошего сына, твой сын не такой, как был вчера. Меня засосала опасная трясина и жизнь моя вечная игра.